Здравейте, това са последните кецове, които пристигнаха. Това е Nike Zoom Flight Club, модел на Тони Паркър. Кецове за баскетбол са това. Има много интересна система, която е направена специално за да не натоварва крака при игра. Да не се набиват краката. Отдолу има подпис, който не е подпис. Много интересен модел. Много е важно за един баскетболен кец да не се хлъзга на паркет. Ето това осигурява точно стабилността на играча. Повярвайте ми, много е важно да не се хлъзга, защото се получават много неприятни контузии по този начин. Това са 45 номер. Черно с бяло или лаво. Има го в още два цвята, които може да видите. Също така може да се поръча и друг размер, но за да се изберете, трябва да посетите Кецове.bg.